Животновъдите в района на община Петрич са готови да задоволят търсенето на месо за предстоящите празници, констатира екип на новините на телевизия БАЦ. Очаква се засилен трафик през гранично контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон през предстоящите почивни дни, които започват още този петък. Граничните власти са готови с организацията. По повод предстоящият Великден е направена нужната организация по храмовете в общината за безопасното посрещане на празника. Този четвъртък от 18.30 часа в залата на природен парк Беласица жители на село Коларово ще могат да се срещнат с писателя Калин Терзийски. Добър вечер, уважаеми зрители! Това са новините на телевизия БАЦ във вторник, 27 април, аз съм Любка Митева. Животновъдите в района на община Петрич са готови да задоволят търсенето на месо за предстоящите празници, констатира екип на телевизия БАЦ. Традиционно за Великден и Гергьовден най-търсено си остава агнешкото и яришко месо, които варират на цена от 10 до 15 лева за килограм чисто месо. Стадата с животни в района са спазарени предварително, уточняват животновъдите, като на места все още може да се спазари животно за празничната трапеза. Прави впечатление, че жителите на общината ще спазят традицията и макар и малко високата цена, няма да попречи на болшинството да сервират печено за Великден. А как да разпознаем качественото месо? Вижте в следващият репортаж. Огняне, здравей! Здравейте, гостуваме добре ти, благодаря, гостуваме ти в ранчото в местността Църногор Дрейново. Това е огражден планина, нека огражден, да кажем за хората, които не знаят. Животните току-що излязоха вече на паша, виждаме козички, имаш и млади... Върни ти назад! Млади козички и биволите. Да. Кажи ми сега, защо точно тук реши да отглеждаш животните? Наистина е много живописно и спокойно, да? Защото тук аз съм израснал, имаме наши земи. Тук говорим за 60-те години. Мой татко беше кравар на Текизесето. Аз бех малък и идвах да му помагам. И ето, че днес дойде ден аз да купа този обор. Продължаваш и традицията. Продължавам традицията. Поемам дегата на дедите ни, за което не се срамувам. Имах преди години много повече кози, 300-400. Но сега ги понамалихме малко. Биволите също са много интересни, защото не всеки отглежда биволи. Биволите се ти казва, че били опасни или трудни, те напротив били много интелигентни животни и лесно за гледане. И... Сега предстоят празници и знаем Великден не само след няколко дни. Обикновено традиционно е агнешкото, но доколкото направихме допитване, козленцата, козе месото също върви така за празника. Еми, да, имам търсене, аз имам около 25 ярита, поне 15 имам за Великден сега да дадем и цената 6-7 лева леща, не знам точно. За килограм говорим, да, за килограм. Но на живо тегло или? Живо тегло, да. Живо тегло. Как чувам от колегите, на 7 лева ще е тази година. Сега ние потребителите, особено тези в града, които не са запознати с качеството и произхода на месото, си мислим, че това, което купуваме, е най-вкусното. Кажи ми как да разпознаем хубавото месо, откъде да търсим месо, къде да са пасли животните, как да са отглеждани. Сега тук при нас няма пръскане, няма оранжери, няма изхвърляне на продукти, зеленчукови, такви мароли, други неща, които да има в тях разни пръскани неща. Тук е чисто екологично. Козите също са местни кози, които както на кравите, девурките, млякото и месото е по-хубаво, така и на нашите кози млякото и яришкото е по-вкусно от полското. Тоест да търсим някъде от високо животно, да е пасло свободно по полята, където да няма оранжери да се пръска и да не консумират тези пестициди от тревата. Точно. Тук няма как да имат тези отрови, както ги има доле и тукашното месо е по-хубаво. Сега, къде така пласираш продукцията си? Не говоря сега само за Великден за месото, а като цяло млякото от биволите, то е изключително скъпа стока. Мен ме познават така хората тук, защото вече 15 години се занимавам с животни и имам много търсене, даже не мога да смогна да дам на познати да
си вземат от продукта, но за напред, ако има и повече, ще дадем и на някои. На твоята трапеза какво ще бъде месото за Великден? Ярешко. Това ли е месото, което ти предпочиташ? И децата ми обичат ярешко и горе-долу всички, които ще ми дойдат на гости, обичат ярешкото пред ягнешкото. Казват, че млякото от козлето е най-близо до майченото мляко. Да, най-близо до майченото мляко е козето и полезно, и най-добро. В навечерието на Великден пожелай нещо на всички зрители на телевизия БАЦ. Да са живи и здрави, да не се плашат от нищо и ще победим. Сигурно, само дай здраве, както само се казва. Здраве, късмет на всички пожелавам. Очаква се засилен трафик през гранично контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон през предстоящите почивни дни, които започват още този петък. Граничните власти са готови с организацията по обезпечаването на леките автомобили, докато и днес, традиционно, имаше опашка от тежкотоварни такива. Важно за всички, които ще почиват в южната ни съседка, е, че гръцките власти удължиха мерките за влизане в страната до 3 май. А какви са изискванията за нормална и безопасна почивка, вижте в следващия репортаж. Намираме се на гранично контролно-пропусквателен пункт Кулата Промахон, малко преди самия пункт всъщност, където наблюдаваме спокоен трафик от леки автомобили, докато тежкотоварните са в режим на изчакване, но опашката не е драматична и започнаха да се придвижват. По-важното в случая е, че предстоят великденските празници и Гергьов ден. Там се събират доста почивни дни и властите очакват да има трафик по отношение на леките автомобили, преминаващи хора, които ще почиват в южната ни съседка. Важно е да знаете, че гръцките власти удължиха мерките до 3 май, всички противоепидемични мерки и мерките за влизане в страната. В това число е необходимо при влизане да предоставите направен PCR тест с отрицателен резултат не по-късно от 72 часа от влизане в страната. Наред с това трябва да имате и QR код от попълнена онлайн декларация за мястото на пребиваването ви и съответно причината, поради която ще влезете в Гърция. Знаете, че отпадна двуседмичната карантина за влизащите в Гърция, но е възможно по осмотрение на гръцките власти да бъдат правени на трасето на момента и бързи антигенни тестове по избор, техен избор на част от пътуващите. Очаква се още този петък, когато всъщност е и черен петък и първият почивен ден от серията почивни дни покрай Великден и Гергьовден, трафика от леки автомобили да бъде засилен. Граничните власти имат това в предвид и са подготвени да посрещнат желаещите да преминат през пункта и да влязат на територията на Гърция, за да почиват през тези няколко 5-6 почивни дни. Камионите, както обикновено, са натоварени, преминават. Има тук патрулен автомобил на гранична полиция, който регулира движението, защото има пък и шофьори на тежкотоварни автомобили, които се опитват да прередят колегите си, като този, например. И в момента служител на гранична полиция регулира случващето се на пътното платно. Виждате, че камионите, които влизат в България, преминават спокойно. Тези, които трябва да влязат в Гърция, изчакват, опашката не е километрична. Но се очаква и дния петък да бъде натоварено заради предстоящите почивни дни и желаещите да отмарят в южната ни съседка. По повод предстоящият Великден е направена нужната организация по храмовете в общината за безопасното посрещане на празника. Това каза за новините на телевизия БАЦ архиерейският наместник отец Павел. Тъй като вече сме в Страстната седмица, всеки ден се отслужват литургии, почитането ще започне от Велики четвъртък с маслосвет за всички миряни. В петък сутринта ще бъде изкарана плащеницата и всеки може да мине под масата, за да отдаде почит към Господа. А в събота ще бъде даден и благодатният огън. В следващият репортаж вижте подробна информация за това, в кои храмове ще се отслужват празничните литургии и в кои ще бъде раздаден благодатният огън. Здравейте на вас, на всички, които ни гледат в момента.
намирайки се в Страстната седмица, седмицата на истинското покаяние, седмицата на осмисляне всеки живота на себе си, на своите грешки и седмица, в която човек трябва да се преобрази в новия човек, да посрещне великият празник на празниците, Възкресение Христово, с истинско достоинство и да дадем път на Христос, Спасителя, да се всели в нас и да ни възобнови в нови хора, в нови човеци. Знаеме, че всеки ден има богослужение в църквата Свето Успение Богородица, катедралния храм и в града. По селата някъде не се извършват. В четвъртък на вниманието на всички искам да обърнат, че сутринта си има света литургия в катедралния храм, след което се извършва Великия масосвет, който е масосвет за всички болни и немощни хора, дори за здрави за всички. Това е всеобщ масосвет за всички хора в четвъртък сутринта. Вечерта отново има богослужение с изнасяне разпятието и в петък сутринта, както знаем, един от тежките празници в живота на всеки християни, се изнася пощеницата, става нейното изнасяне, което е предобраз на погребението на Исуса Христа и става по традиция хората с вяра, само че искам не по традиция да става, а по вяра, минавайки под масата, докосвайки се до Светата пощеница, ознаменуваме, че ние минаваме, състрадаваме за погребението на Исус Христос. След което вечерта става опелото или надгробния плач, който извършваме във всички храмове. И така, в събота сутринта имаме отново света литургия и с голяма радост очакваме Бог отново от небето да ни прати Божествения свещен огън в Йерусалим, както всяка година не ни оставя и не ни забравя. И в събота вечерта, в 11:30, да се надяваме само, че огъня да дойде на време. Ако огъня дойде на време, аз искам да уведомя всички жители на нашата община, на моята духовна околия, че ще направиме организация. Аз в момента съм се свързал с всички духовници, свещеници, мои свещенослужители. Ще там, където не може да отиде всеки свещеник до енорията, тъй като някой свещеник поддържа 5-6 енори, ще се свържем с някои хора, които християни живеят, водят църковния живот, да занесат огън до всяка точка на енорията, на дадената енория в нашата духовна околия и да посрещнем живия огън, който е предобраз, казвам винаги, Бог праща този огън от небето, като ни засвидетелствува неговата любов на Бога към човека и тази любов е неизменна, брати и сестри, тя е неизменна. Тя нито намалява, само се увеличава. Бог винаги е с нас, не само в радостни, а и в трудни моменти. И на вниманието най-вече искам да обърна на жителите в град Петрич, че тъй като сме в намален състав и пак казвам, повтарям, че някои свещеници поддържат по няколко енори, това число и аз, служби ще има в целия град, в всички църкви. И Свети Георги, Свето Успение Богородично, Свети Николай, Свети Илия, Света Петка, ще има и на гробищния храм, като всеки може да се докосне до пощениците, до разпятието в дадената енория. Но жив огън ще има само на Свети Николай, Свето Успение Богородично и Свети Георги. На Света Петка, на тези три храма, казвам, енорийските, Свети Георги, Свето Успение Богородично и Свети Николай, ще има и богослужение. А на останалите храмове
Свети Илия, Света Петка, ще бъде занесен огън, но няма да има богослужение. Този четвъртък от 18.30 часа, а в залата на Природен парк Беласица, а жителите на село Коларово ще могат да се срещнат с писателя Калин Терзийски и да се насладят на неговото творчество. Кмета на населеното място Величка Спасова апелира към хората да отделят време за организираното културно мероприятие, като конкретизира, че са взети всички нужни мерки за безопасното му протичане в голямата зала на парк. Подробности вижте в следващите минути. Госпожо Спасова, здравейте! Прекрасна новина за любителите на поезията и на творчеството на Калин Терзийски. Той ще гостува в село Коларово. Кажете ни кога ще бъде мероприятието и къде всъщност ще се проведе? Здравейте! Благодаря, че за пореден път сте наш медиен партньор и отразявате добрите инициативи. Ще имам удоволствието да посрещнем този съвременен автор в сградата на Природен парк Беласица в четвъртък, 29 април от 18.30 часа. Очаквате ли да се съберат така жители и любители на творчеството и на поезията като цяло? Предвид обстановката, в която живеем като че ли, липсват на хората подобни масови мероприятия с културен характер? Аз съм останала с впечатлението, че в Коларво има хора, които не само че пишат, но и са ценители. Обърнала съм се към няколко институции, за да уведомя, че този съвременен автор ще гостува в Коларво, и се надявам поне хората, които са ценители на творчеството, да се възползват от невероятния шанс, да се докоснат до него, да му зададат въпросите си и така да се проведе една хубава дискусия, тъй като мисля, че гладът в сферата на изкуството и на творчеството последната една година е много голям и ние трябва да тръгнем в посока да възраждаме тези живи връзки с нашите съвременни автори. Това е един страхотен реверанс към жителите по повод така предстоящия Великден в навечерието на празниците. Самият автор Калин Терзийски има доста интересни разсъждения, вплел ги в творчеството си Аз и Бог. Той е един голям пример за това как с вяра могат да се постигат доста неща, така че аз лично ще бъда удовлетворена за това, че той на Велики четвъртък ще гостува в Коларво. Дано и коларци го оценят и да заповядат. Залата разполага с всичко необходимо. Ние ще подсигуриме и противоепидемични средства, така че остава само желанието на хората да дойдат до Природния парк в 18.30 часа и да се насладим на тази среща. Само при победа в Сандански, отборът на Беласица съхранява надежди за атакуване на първото място в края на първенството. Спортните новини представя Ташко Солотов. 9 нови матча си играят в сряда от 29-ти кръг за първенството на Юзе Трета лига. 3 от тях са от съществено значение за съдбата на Беласица. В Гоце Делчев местния пириш и домакинство на Марик. Гости са временен водач в групата с 66 точки, само при победа могат да запазят лидерството си, а домакините с 742 точки, за тях матчът е само за престиж. В Кюстендил ще се игра дерби матч между местните Велбаш и ФК Кюстендил. Този двобой е от съществено значение за двата отбора. При победа за символични домакини остава надеждата им за оцеляване в групата, докато при гости спечелването на трите точки от изключителна важност, и ако искат да останат борбата за атакуване на първото място в края на първенството, трябва това да стане. На градския стадион в Сандански ще играе най-старото съседско дерби между отборите на Вихрен и Беласица. Този матч е от съществено значение за двата отбора. Домакините ще търсят на всяка цена победата и при грешка на Марев Гоце Делчев, дори и при равенство, ще се върнат лидерската позиция в таблицата. За Беласица друга алтернатива, освен победа, няма. При спечелване на трите точки и директния добой, отборът се доближава отново до върха в таблицата. В този матч петрийският тим ще излезе на терена без основния футболист, защитния Атанас Димитров, заради наложено наказание.
При това положение ще стигне до вътрешно разместване. Старшият треньор Сасо Симонов наблегна по време на заниманията на изчистване на грубите грешки, които допуснах в изминалия мястич в Балкан Ботевград, както в фаза защита, така и в фаза нападение. Очаква се футболистите, на които той ще гласува доверие, да покажат петнически дух и с евентуална подкрепа на феновете да донесат радост и специално на трите точки в Сандански. Благодарим ви, че избрахте новините на телевизия БАЦ. Следващата емисия новини е в 21 часа и 30 минути. От името на дежурният екип ви желаем спокойна вечер, дами и господа. Днес облачността ще остане променлива, а след обяд ще е по-често значителна и на места в планинските източни райони ще превали слаб дъжд. В отделни райони и ще прегърми. Ще духа доумерен, северо-западен, в източните райони северен вятър, с който ще проникне по-студен въздух. Максималните температури ще са между 12 и 17 градуса. Във вторник и сряда вятърът ще отслабне. Ще се обърне от северо-исток, през първия ден временно ще се усили и с него дневните температури още малко ще се понижат. Максималните ще бъдат предимно между 10 и 15 градуса. Облачността ще бъде по-често значителна и на места във вторник в източната половина от страната, а в сряда в западната ще превали дъжд. В планините над 1200 метра – сняг.